А ние сме една идея по-близко. И наближихме тук някакво езерце. Правим селфи вече. И си правим вече селфи-мелфи. Сорки. И езерцето има сняг. И ует. И ует, а риба нема. Ай, брат, снимай. Момент. Чакай сега. Ще и баф апарата. Снимай. Моля те, ние те снимаме. Цецко ни снима. Снима ли, бе? О, ес! О, да. Стоп. Е там, Анатолия, На камъка, бе? до камъка, между двата камъка. Спили от топло. Абе, нагоре гледай, вече и клек няма да даш. Е, тук сме. Да си вземе ли лед за ракията? Може. Що ме за ракия, значи може. Това е чиста водичка. Това ако стъпиш ще ти държи даже, ама наистина. Не. Вие че не мога да това фръгам въжет. Да ме питаш, защо съм взел въжет. Так петия Анатолий пръдна. О, не. Аз не усещам. Не чух, не видях, нищо не разбрах. Давайте нагоре. Айде. Едната дестинация. Айде, давайте нагоре. Е, там горето. Виж, че е там. Виж, че това е заслона, 100%. Къде виде, бе, кое виждаш? Айде, хуйчо, виж го къде е тук. Калата пред нас точно. Вече го видях. Леко в десто, види ли, че ме покрива? Това е заслона, нали? Там е, да. И аз го видях. Чакай. И даже го фанах. Ето го. О, ес! Чакай да има по 50 зум, да знаеш, че ти са зуми. Много добър зум има, знам. Аз като бехме в Истанбул и като снимах Босфора, номерата на колите ги виждах. Да знаеш. Айде, включване от заслона.